компанията съм вече 5 години и половина, дори малко повече. Започнах като колорист и постепенно преминах през различни проекти и отговорности до позицията на арт-директор вече няколко месеца. Най-ключовите моменти биха били тези, в които получавах по-отговорни и нови задачи в процеса на работа. Една от най-големите мотивации е това, че и аз заедно с екипа ни се стремим към нови проекти и неща, които не сме правили до сега. Също и многото приятелства, които създадох през годините. До неотдавна вярвах, че съм най-полезна като колорист, но с течение на обстоятелствата и с развиването на уменията си разбрах, че всъщност съм по-полезна като човек, който може да вижда по-общата картина. Едно от най-основните предизвикателства е това да намеря баланса между личното ми виждане и желание за това нещата да изглеждат по един начин и това всъщност кое е най-доброто за дадения продукт и за играчите ни. Друго предизвикателство беше да се доверя на преценката и на възможностите си. Понякога е трудно да излезеш от зоната си на комфорт, но винаги е много удовлетворяващо. Правилното поставяне на приоритетите е нещо, което само процесът на работа може да те научи. Едно от основните неща, колко развълнувани сме всички за новите проекти, които имаме, които ще правим в бъдеще и също така отдадеността на това, което правим и сме правили до момента. Уменията и отдадеността на хората са единственото нещо, което може да доведе един проект до успех. Най-добрият съвет, който мога да дам, е всеки да усъвършенства уменията си. Всяко начинание започва отвътре навън и това да си по-добър в работата си винаги е цел. Грижа се за това героите и илюстрациите, които играчите ни виждат, да са най-доброто, на което художниците ни са способни.